здравейте в едно работено видео. Да започваме. Hey!
Днеска съм на Теодор рождения ден, така че възема да снимам видео. Аз ще си нося лаптопа, защото там е Roblox. И телефонът също на Roblox, значи Roblox няма да значи. Тъй, че мишката ми включва и Twitter. Тук ще бъде видеото. Във видеото бях Groud. И там насладих се на онази количка в ранията, ма стълбичката, тъй не мога да я видя нещо. Така че, чао и до нови срещи.